в началото, когато Бог създаде небето и земята, когато създаде всяко живо същество, голямо и малко, което живее в моретата и всяко разнообразие от крилати птици, добитък, създания, които пълзят, всеки звяр и всички диви животни. Исус беше там. Когато Бог създаде човечеството, мъж и жена по своя образ, и когато им каза да се плодят и да се размножават, Исус беше там. Исус беше с Бог и Той беше Бог, и нищо не е създадено без Него. Когато първите мъж и жена бяха измамени от змията и не се подчиниха на Бог, грехът и смъртта влязоха в света и човечеството бе отделено от Бог. Но Бог обеща, че един ден ще се роди дете, което ще смаже главата на змията. Това дете щеше да бъде Исус. След време Бог сключва завет с един праведен мъж на име Авраам. Той му обещава, че бъдещото потомство на Авраам ще благослови всеки народ на земята. Това потомство щеше да бъде Исус. Изминали много години, когато Бог разкрива чрез своя пророк Исаия, оповестявайки: девица ще роди дете и името му ще бъде прекрасен съветник, Бог могъщ, Отец на вечността и княз на мира. В определеното време ангел на име Гавраил идва при девица на име Мария и казва, че ще зачене дете чрез силата на Светия Дух. Детето щяло да се нарече Божи син. Мария наистина ражда детето и му дава името Исус, както и било казано от ангела. Ангел се явява и на овчари, които пасяли стадата си през нощта, и им казва, че във Витлеем се е родил Спасител. Овчарите щели да намерят детето повито в пелени, лежащо в ясла. Когато Исус е на около 30 години, той е кръстен във вода от мъж на име Йоан. И Божият дух слиза върху Исус във вид на гълъб. Бог проговаря от небесата, казвайки: „Това е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение.“ Исус получава за Бога с мъдрост и разбиране. Той изцелява болните, нахранва множествата, изгонва демони и дори възкресява мъртвите. Исус направи всички тези неща с любов, за да насочи хората обратно към Бог, своя баща, създателя на всичко. Но неговите собствени хора го презират. Той е арестуван, оплют и бит без причина. На главата му е поставен трънен венец. Когато римските власти предлагат да освободят Исус, собственият му народ го отхвърля. Те настояват той да бъде прикован на кръст и така римски управител на име Понтий Пилат осъжда Исус на разпятие. Исус е принуден да носи кръста си по хълм, наречен Голгота. Тогава ръцете и краката му са приковани към този кръст и той е оставен да умре заедно с двама крадци. Но дори докато Исус виси на този кръст, той моли своя Отец в небесата да прости на онези, които му причиняват това. Небето потъмнява и след като е висял на кръста много часове, Исус казва: „Свърши се.“ Тогава Исус навежда глава и издъхва. Той е пролял кръвта си за греховете на човечеството. Земята се разтърсва и завесата на храма се разкъсва на две. Тялото му е свалено от кръста, овито в плащеница и положено в гробница. Голям камък е поставен пред входа й, а римски стражи стоят отпред на пост. Но на третия ден един ангел помества камъка. Исус е възкръснал от мъртвите. 40 дни той се явява на тези, които са го следвали и призовавали името му,
Исус поучава своите последователи за небесното царство и им казва да не се страхуват, а да разкажат на света всичко, което са видели и чули. Исус обещава, че всеки, който повярва и призове името му, ще бъде спасен и ще бъде наречен Божие дете. Тогава Исус се възнася, завръщайки се при своя Отец в небесата. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син Исус, така че всеки, който вярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог не изпрати Исус на света, за да го осъди, но за да бъде светът спасен чрез Него. Исус каза, че Той е единственият път обратно към Бог. Той е пътят, истината и животът. Никой не може да дойде при Бог Отец, Създателя на всичко, освен чрез Исус. Божият дар е вечен живот чрез Неговия Син Исус, но тези, които не вярват, ще бъдат осъдени, защото наказанието за греха и прегрешението е смърт. Всички сме съгрешили и сме извършили зло, а Исус предлага прошка на всичките ни грехове. Няма грях, който Той да не може да прости, но трябва да молим Исус да ни прости. Бог не желае никой да погине, а всички да се покаят. Трябва да призовем името Му и да вярваме в Него с цялото си сърце. И сега това послание на Исус трябва да се споделя с всеки човек и всеки народ по целия свят. Исус ще дойде отново и в този ден небето ще потъмнее, огън ще падне от небето и земята ще се разтресе. Облаците ще се разтворят и Исус ще се върне с сила и голяма слава, предвождайки небесните воинства, за да съди целия свят. Тези, които са призовали името на Исус, ще влязат в рая и ще бъдат с Исус за вечността. Той ще направи всичко ново. Той ще премахне всички сълзи, мъка и срам. Но онези, които са отхвърлили името Му и не са повярвали в Него, ще бъдат осъдени завинаги. Исус каза: тясна е портата, която води към живот, но широки са портите, които водят към погибел. Сега трябва да решиш. Ще повярваш ли с пълно доверие в Господ Исус Христос и ще приемеш ли този безплатен дар на спасение? Или ще се отвърнеш и ще го отхвърлиш? Можеш да призовеш Исус точно сега. Изповядай греховете си и ще ти бъдат простени. Повярвай, че Бог възкреси Исус от мъртвите и ще бъдеш спасен. Ще станеш Божие дете. Следва Исус всеки ден занапред. Изподеляй това послание с другите, за да могат и те да станат Божии деца. И заедно ще кажем: Ела, Господи Исусе! Всяка дума от тази история е истинна, както е разкрита в Божията свята книга Библията. Можеш да се молиш с нас сега за своето спасение. Скъпи Боже, изповядвам, че Исус е Господ. Вярвам, че Той е бил роден от девица, умрял е на кръста за моите грехове и е възкръснал от мъртвите на третия ден. Днес признавам, че съгреших пред Теб и не мога да направя нищо за свое избавление. Моля Те да ми простиш и се доверявам единствено на Исус. Вярвам, че сега съм Твое дете и че ще прекарам вечността с Теб. Напътствай ме чрез Твоя свят дух. Помогни ми да Те обичам с цялото си сърце, душа и ум и да обичам другите както себе си. Благодаря Ти, че ме спаси чрез кръвта на Твоя Син Исус. В името на Исус се моля. Амин.